Първата ми нощ като вампир. След като приех избора си, очите ми се отвориха. Не бях в тялото си. Поне не такова, каквото го помнех. Беше странно, защото не всеки ден може да се превърнеш в вампир и всичко в теб да се преобърне просто така. Стаята беше ледена и тиха. Стените бяха каменни, осветявани от една единствена свещ. Мъжът, който ме бе спасил, той стоеше срещу мен. Беше висок, облечен изцяло в черно и имаше очи, които светеха в тъмното, сякаш бяха въглени. Поне гласът му беше спокоен. Ти избра вечността, но това е и проклятие. Ще усещаш глада, ще чуваш мисли, ще виждаш сенки, които никой не може да ги види. А най-страшното е самотата. Затова аз няма да го позволя да се случи на теб. Ще бъда до теб през цялото време, до края на вечността, за да не бъдеш сам. Защото аз те превърнах и аз поемам отговорността за теб. Ще гледаш как всичките ти близки умират, а ти не старееш и не можеш да умреш. Но аз ще бъда до теб. Тогава той ми подаде огледало. И погледнах. Видях себе си, или поне онова, което бях станал. Тогава бях с бледа кожа, защото не знаех, че кафето може да ни върне нормалния вид на кожата. Аз продължих да се гледам в огледалото и вглеждайки се в него, виждах само бледа кожа, червени очи, като на звяр и зъби. Тогава той се върна. Той държеше в ръката си топло кафе, което ми подаде и аз започнах да го пия. След като го изпих, нормалният ми вид на кожата започна да се връща малко по малко. Сега вече приличах на звяр една идея по-малко. И тогава започна първото изпитание. Гладът. Инстинктите ми се разбудиха. Всичко във вените ми крещеше. И той ме изведе в нощта. Има само един начин да се научиш, каза. Трябва да избереш първата си жертва. Но аз не можех. Не исках да убивам, но явно тогава нямах избор. Той ме заведе на гробището. Нощта беше опияняваща. Аз виждах всичко, чувах всичко, помирисвах всичко. Имаше един човек, който стоеше до един гроб. Беше късно. Ако се питате как знаех, че е човек, ами подушвах го. Той не само имаше аромат на човек, той вонеше на такъв. И аз не можах да се свържа. Втурнах се и захапах шията му, като започнах да пия от кръвта му. След време човекът изпадна в безсъзнание, но не го убих. Мъжът, който ме бе превърнал, той ме възпря. А аз се чувствах толкова виновно, че се свлякох на земята. И тогава той ми каза: ние всички сме чудовища, но както аз, така и ти вече не си човек. И аз трябваше да го приема. И след време го приех. И тогава беше първата ми среща с ловец на вампири.